Едно време даже се събираха като на байрем, на празник и имаше въртка направена с 4 стола. И така се въртеше. Като венското колело. И по двама души седаха, 4 стола по двама души. И двама души въртеха, караха. И така, който се кача с момче, с момиче и казваха старите, ето, вика, видиш ли ги са, вика, онова момче, вика, ще вземе онова момиче, ето, те са седнали, заедно да се въртят. И така сме карали. Там се отбираха на вратката. Кажете вас, а вие някой или ще ми дойде някой друг на кола? Давай ми захар. Има ли шекерче хатова? Марче сипи. Гледайте шекерче. И аз го пием като на ожата. Ти ще ми ожиш.